Ми, господин Томаш, края на сезона, победа на Левски, чиста победа, мнението ви първо да чуем за мача. Първо, преди да говорим за мача, искам да поздравя и пред вашите камери цяла България с този уникален празник, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Това е много важно, защото когато сме така по-образовани и по-интелигентни, нещата се получават по-добре. Така че първо искам да поздравя всички българи с днескашния празник. Що се отнася до мача, чисто футболно нямаше много така хубави моменти, но поздравявам изцяло моите футболисти за отношението в този мач, защото винаги е сладко, когато побеждаваш Левски. Мисля, че три победи имаме тази година на тях. Това показва едно израстване. Но показва, че имаме много работа. Като цяло успешен сезон ли отчитате вие или все пак непопадането в топ-3 е разочарование за вас? Това казах и на футболистите. Много дребни и малки детайли не ни достигат, но те са много важни. Всичко е горе в главата, не е в краката и всичко е ментално. Знам, че много хора и не организират точно това, което казвам, но знам, че има много хора, които са съгласни с мене и знаят, че точно това е правилният път и начин на работа. Стараем се, опитваме се и се надявам следващата година да надградим и да бъдем с едно място по-навре. Поне. Три победи на Левски, но все пак такава разлика между двата отбора. Искате да разсъждавам върху други теми. Аз ще говоря факторите, които зависят от мене. Вие много добре знаете. Ние сме втората най-добра защита. Днеска получихме гол. Не коментирам неща, които не зависят от мене. Тези въпроси към по-големи от мене. Предстоят ли много промени през лятото в Берва? Детайли. Малки, дребни неща, които трябва да направим всичко възможно спортотехническия щаб в лицето на спортния директор, да се опитаме да надградим, да поставим или по-точно да бръкнем много дълбоко в гледите на футболистите, да си махнат бариерите. И ако го направим, ще успеем. Ще има ли необходимия финансов ресурс Берва да го стори? Ми, преден път казах на ваш колега, ако имате нещо да не давате, давайте. Ако нямате, няма да се оплаквам. Виждам, че тече дискусия и то сред футболната общественост дошло от мои колеги за бюджета на Бероя. Аз не коментирам бюджета на Лудогорец на ЦСКА, но всеки знае за себе си. Има ли футболисти вече, които сте наясно, че няма да разчитате през следващия сезон от тях? Да, утре сутринта се събираме. Днеска казах кои футболисти трябва да дойдат. Ще разговаряме с тях, ще го обявим първо в нашия сайт и след това ще разбере футболната общественост. Благодарим.